Илияна всъщност няма вече нужда от представяне, защото софийската публика я познава. Един талантлив творец, който винаги иска да бъде нагребена на вълната на модерното изкуство. Тя не просто прави изкуство, имитация, изкуство, декорация, а тя се опитва да създава модерното изкуство, да допринася, да дава своя принос към него. И според мен това много добре се получава и това показваме тук. Тя не обича плитките сюжети и плитките занимания, винаги е склонна да се гмурне в дълбокото и да осмисли и осъзнае живота като една непредсказуема връщаща ни турбуленция. Затова и назовахме нашата изложба турбуленции, които следват човека от раждането му до смъртта всъщност. Колкото и да сме обучавани, колкото и да сме подготвени, да знаем законите на случващото се, ушким, кавички, всъщност то винаги ни връхлите и винаги е по-силно от нас. И в такъв смисъл животът е един опит за живеене, както в един свой текст беше нарекла Цвета Софрониева, много удачно според мен. Аз само ще допълня, че той е опит за живеене на вечно неопитни, които сме всички ние. И всяко едно предизвикателство, ежедневно, ежеминутно, трябва просто да се справим с него, то връхлите и то поставя своите отпечатъци, както в картината Герой може много добре да видим какво прави живота с нас, обикновено. За стила на Илияна Овчарова вече достатъчно е говорено. Тя екстрахира от случващото се най-важното, актуалното, структурата, есенцията и да я предаде на своите зрители като възможност за светоосмислене и себеосмислене, така че всяка една картина нейна отнесена от дома, съответния щастлив придобил я, е и една възможност за ново светоосмислене, ново себеосмислене и нов философски поглед върху нещата. Илияна е един смел творец. Тя не се бои от това да покани да рисува заедно с нея случайността, да рисува хаоса, защото ние сме потопени в хаос и случайност. Те предизвикват турбуленциите, които ни преклитат. И това тя го прави много талантливо. Точно това е, може би, една от отличителните черти на това ценно и стойностно изкуство. Но, както знаем, всяка една разказана картина губи голяма част от своята мистика, така че не бива да разбулваме прекалено много харизмите на тези платна. И за това представям да говоря, а вие сами може да ги разгледате и да усетите всичко това, което аз казах тук. А сега давам на щастливата авторка Илияна Овчарова да разкаже може би също малко повече за турбуленции. Това е твоята трета изложба тази година, една много наситена с събития за нея година. Имаше изложба в галерия Лик, след което беше поканен да изложи в театър Стомато, който е наблизо тук. Сега имаме любезната покана от собствениците на City Mark Art Center, едно духовно, много активно духовно пространство в центъра на София, да покаже своето творчество, за което им благодарим. Кристина, Теодора. Благодаря. Разбира се, ще се възползвам възможността да благодаря на двамата куратори, които тази година работиха активно с мен, Иво Алексиев и Ани. Благодаря ти много, че като организирам в Стомато. Тази изложба, която представям тук, тази изложба, която представям тук е някакси логическата последователност на останалите две и завършва моя цикъл за тази година.
Тоест не. Утре има откриване на нашата изложба 20 български авангардиста в Хост Гелери. Заповядайте, за да видим какво е сътворил български авангардизъм. И с това ще завърши моя цикъл за тази година. Благодаря, разбира се, на собствениците на City Mark Art Center, на кураторите ми и много благодаря на всички хора, които ме подкрепят ежедневно и да живеят моето изкуство заедно с мен. Заповядайте да разгледаме това заедно.